Здравейте, аз съм Бойчо Попов, а вие сте със седмичното обзорно технологично предаване Update в ефира на Bloomberg TV България. Днес ще разговарям с Венцислав Луканов, който е съосновател на Virtual Space. Преди разговора с него за метавселената и възможностите, които тази нова технология предоставя на бизнесите обаче, нека видим и кои бяха основните новини от изминалата седмица в нашата традиционна рубрика Tech Week. В разгара на сезона на отчетите няма как да не започнем, разбира се, с финансовите данни на най-голямата в света социална мрежа Facebook под шапката на холдинга Meta. През последното тримесечие Facebook трябваше да признае, че броят на ежедневно активните потребители е намалял с около 1 милион души до около 1 милиард и 929 милиона в сравнение с предходното тримесечие, когато броят им бе нараснал с около 25 милиона. Приходите на групата нараснаха с една пета на годишна база до почти 33 милиарда и 700 милиона долара. Печалбата обаче спадна с 8% до малко под 10 милиарда и 300 милиона долара. Нетната печалба през четвъртото тримесечие възлиза на $3.67 на акция, което не отговори на очакванията на анализаторите. За първите 3 месеца на 2022 година Марка Зъкърбърг очаква ръст на приходите в диапазона от 3 до 11% на годишна база, което би се равнявало на между 27 и 29 милиарда долара, което отново не отговори на очакванията на Wall Street. Тази комбинация от неуспехи доведе до срив на цената на акциите на Meta с повече от 20% след края на търговията. При отварянето на сесията в четвъртък Meta стартира с срив от 28%. Този срив в края на сесията достигна 26% и причини най-големия еднодневен срив на пазарна капитализация в историята на американските борсови компании. Област, която предизвиква безпокойство у инвеститорите, е рекламният бизнес на Facebook, а приходите на концерна все пак зависят до голяма степен именно от рекламата. А след ужасяващият като цяло четвъртък за технологичните акции, Amazon генерира добри новини, разбира се, след затварянето на борсата в Нью-Йорк. Най-големият онлайн търговец на дребно в света отбеляза силен ръст на печалбата през четвъртото тримесечие, главно благодарение на високи еднократни приходи. През последното тримесечие печалбата буквално се удвои до 14 милиарда и 300 милиона долара, а приходите са се увеличили с 9% до 137 милиарда и 400 милиона долара. Основната причина за силното увеличение на печалбата всъщност се делят на Amazon в производителя на електрически автомобили Rivian, който е генерирал големи ползи за компанията при излизането си на борсата през ноември. От друга страна обаче оперативната печалба на Amazon спадна почти наполовина до 3 милиарда и половина долара. Въпреки това цената на акциите първоначално се повиши с повече от 15% след борсовата търговия, след като приключи редовната с понижение от почти 8%. И още една новина, свързана с отчетите. Бумът по време на пандемията от коронавируса в онлайн търговията и нарастващите приходи от реклама насърчиха силно Google през последното тримесечие. Приходите са нараснали с една трета до 75 милиарда и 300 милиона долара, както обяви компанията майка на Google Alphabet във вторник вечерта. Печалбата през последното тримесечие се увеличила с 35% до 20 милиарда и 600 милиона долара. За цялата 2021 година пък печалбата почти се удвоява, достигайки 76 милиарда долара. Приходите възлизат на 258 милиарда долара, което е ръст с цели 41% на годишна база. Собствените смартфони на компанията, наречени Pixel, също отчитат рекорд по продажби, въпреки затрудненията в доставките, по думите на главния изпълнителен директор Сундар Пичай. Приходите от реклама на Google се увеличиха с една трета до 61 милиарда и 200 милиона долара. През третото тримесечие те растат още повече с 41%. Рекламите на търговците на дребно са допринесли най-много за растежа на Google, заяви пък от своя страна главният оперативен директор Филип Шиндлер. През четвъртото тримесечие YouTube пък стартира нова инициатива за пазаруване с някои от своите млади създатели на съдържание звезди.
И завършваме с една новина от България. Новата стриминг платформа на Warner Media HBO Max ще замени HBO Go в България на 8 март тази година, съобщават от компанията. Промяната е свързана с леко увеличение на цената на услугата. До този момент цената на HBO Go в България е 3,99 евро на месеца. При HBO Max тя ще бъде 4,99 евро на месец при директно абониране. Добрата новина за потребителите у нас е, че онези, които вече имат акаунти в HBO Go, ще получат незабавен достъп до новата услуга, тъй като профилите им ще бъдат прехвърлени автоматично. Както беше и с HBO Go, HBO Max ще бъде достъпна и чрез избрани мобилни оператори и партньори за разпространение на телевизия. Глобалното разпространяване на HBO Макс пък продължава по план с предстоящия старт на платформата в още 15 европейски страни, правейки я достъпна в 61 територии по целия свят. Ето, че дойде време и за обещаното интервю. Днес разговарям с Венцислав Луканов, който е основател на Virtual Space. Кои са най-обещаващите възможности, които предоставят метавселената и как ще се развие тази нова технология през следващите години? Вижте в нашето видео. И така, както ви обещахме, тази вечер ще си говорим по една вече нашумяла доста сериозна тема, именно бъдещето в технологиите по отношение на така наречената метавселена, като нашият гост тази вечер всъщност има опит в виртуалната реалност, добавената реалност. Венцислав Луканов от Virtual Space ще гостува при нас. Здравейте, господин Луканов, благодаря, че така приехте нашата покана. Благодаря ви. Аз също за поканата. За мен е чест да бъда ваш гост. Много се вълнувам и радвам да коментираме така интересни и готини теми. Добре. Ако технологичните специалисти са прави, скоро всички ще живеем в така наречената метавселена. Виждаме през последните дни, наистина темата се превърна в така доста широко дискутирана. Например, само ден след като Microsoft обяви намерението си да купи Activision Blizzard, беше публикувано изявление, в което между другото се казваше, че това ще осигури и градивни елементи за метавселената. И изглежда, че през ден някоя компания развява това име като бъдещето на своя бизнес. Наистина ли това е толкова вълнуващо за технологиите бизнес направление? Как смятате вие? Ами да, аз мисля, че това са понятия, които са се зародили преди много време. Нали? Пространствената визуализация, виртуална вселена, добавена реалност, това са понятия, които са още от 50-те години застъпени, но най-вълнуващото е, че вече разполагаме с смартфони, които са достатъчно мощни и умни, така че това нещо да бъде действителност. И според мен много хора не си дават сметка, че в джоба си вече притежават устройство, което е напълно съвместимо с метавселената. Съответно е просто въпрос на така осиновяване на технологиите като начин на мислене. Ако ви е направил впечатление, първата колаборация между Facebook и Ray-Ban очилата е реално и първата стъпка към очила за смесена реалност, но те просто имат камера, за да записват моменти от живота ни и не са наблегнали толкова много върху визуализацията, върху стъклата на тези очила. Но това е с цел да може аудиторията да свикне с тази идея, че едно устройство, което носиме и ни осигурява свободни ръце, същевременно може да ни свърже с дигиталното пространство. И реално метавселената е така заобикаля ни от всякъде, става част от нашето ежедневие, без дори да го забележим и да стане така, да го усетим. И големите компании в момента, нали, така малко се опитват да разделят пазара, да установят общите понятия за съвместимост на формати, на съвместимост между платформи, на кой език, кое ще се напише и как, но предстои просто няма как да се тръгне в различна посока от метавселената. Кои са според вас по-специално най-обещаващите възможности на тази технология? Чуваме, вие споменахте компания, наистина много компании говорят за това, само за продажба ли ще бъде подходяща метавселената или не? Не, това е интересното за демокрацията, която интернет дава и така възможността да се създаде ново поколение от дигитални артисти.
тъй като блокчейн технологиите, тези NFT, такива жетони с стойност и собственост, която не може да се промени и се гарантира, така малко насърчават да се появят създатели, които да са спокойни, че оригиналите ще бъдат оригинали, няма да бъдат копирани, съответно да имат и своите полета за монетизация на всички тези необходимости. И това е много умен подход според мен, тъй като метавселената е повече от алгоритъм за визуализация. Нали? Ние може да си представим едно ниво в виртуална реалност, което работи по един определен начин, но за да бъде то атрактивно, то трябва да бъде изпълнено с триизмерни холограми, които са интересни за публиката и това трябва да бъде създадено от някой. Съответно една компания майка, както е Microsoft, те не могат да създадат всичкото популярно съдържание, както биха направили пък големите брандове. И тези възможности могат да така малко по да върнем лентата назад в краткосрочен план. Вече виждаме как добавената реалност помага на онлайн търговията да може един клиент да разгледа един продукт от всички посоки, да го позиционира в непосредственото си обкръжение, да го усети вкъщи и по този начин да засили, нали, лоялността си към даден бранд или по склонността си да закупи даден продукт. Съответно това информирано решение спомага да има по-малко върната стока и виртуалната реалност пък от своя страна прескача всякакви граници за международни проекти и това виждаме в културното наследство. Така е едно от първите полета, където технологията се осиновява, защото може да се покажат сгради или разкопки на сгради и обекти, съответно те виртуално да бъдат донадградени до това, което са били някога. И нали, става дума за древни култури, които са не само в една конкретна държава, ми обхващат цели региони. Този начин през няколко езика различни общности могат да намерят нещо, което да ги свързва, което да прескача всички разделителни линии помежду им. Съответно, изхождайки от дигитализация на културно наследство, информирано решение при онлайн търговия, навлизайки в любимия ми сектор образователния, където ангажираността на повече от едно сетиво помага учениците да запомнят повече, когато взаимодействат с съдържанието, тази причинно-следствена връзка да спомогне да си обяснат за всичко, което се случва и това намира засилващо се приложение. Така че метавселената от една страна, да, има игровизация, има забавление, но всичкото това изхожда и от по-сериозни приложения на технологиите. Добре, споменахме търговията на дребно, споменахме туризма, отчасти споменахме образованието. Кои са другите браншове, които ще извикат най-големи ползи? Какви компании най-вече могат да извикат ползи от метавселената? Да, ами в метавселената много интересно намират приложение големи брандове, както споменах, тъй като те могат да остойностят реално колко струва един бранд. И това във физическия свят се случва с много сложни маркетингови инструменти, проучвания, анализи и така нататък. В виртуалния свят може би до една степен е по-лесно да се изчисляват и пресмятат тези стойности, тъй като вече нали, има по-богато събрана статистика. Съответно се появява един сектор за онлайн мода, т.е. дрехи, които нямат физически еквивалент, по същия начин обувки и аксесуари, които да се търгуват за аватарите на хората. Един човек от, може би, съображение за суета, от съображение да бъде уникален, всеки със своята собствена мотивация би придобивал различни дигитални асети, активи, които да са триизмерни, виртуални, които не е задължително, трябва да имат еквивалент в физическия свят. Много интересно, чувал съм примери за деца, които получават подарък и първата им работа е да снимат този подарък и да го споделят с приятелите. Съответно за тях да го споделят като дигитален носител снимка е много ценно, дори по-ценно от физическия подарък. И по същия начин, нали, ако е много важно за нас да споделяме и да намираме някакви теми за диалог или допир с нашата общност от хора, ако тази общност е виртуална, ние нямаме потребност от физическите артикули и това отваря един нов пазар за брандирано съдържание. И много интересен пример отново ще спомена NFT жетоните с тези аватари на маймуни, които се продават толкова скъпо. Нали, това може да бъде творение на един артист. Той създава една колекция, която придобива някаква разпознаваемост и популярност. Ако тези маймуни утре се облекат с дрехи на конкретен бранд
Това естествено би завишило разпознаваемостта на този бранд и според мен успешните компании ще бъдат тези, които се умяват да пренесат популярността си от виртуалния свят към физическия. Съответно, хора, които са достигнали до този бранд по някакви стъпки в метавселената, излизайки от метавселената, понеже се някога трябва да сме и в офлайн света, да могат да разпознаят този бранд в физическия свят. И точно тази глобална всеобща известност би могла да се монетизира. А това лесно ли ще бъде да се премине от дигиталното познание за някакъв бранд в физическото, в реалното? Как ще го постигат? Ами, именно за тези артистични колаборации с различни видове творци и създатели на съдържание, които са, нали, натрупали достатъчно популярност, веднага ще получават запитвания от известни брандове дали могат по някакъв начин да се закачат към тяхната слава. Но не трябва да изключваме и възможността да съществуват изцяло виртуални брандове и марки, които също да могат да се позиционират добре. Сещам се за един известен артист, Will.i.am от Black Eyed Peas, който имаше амбицията да създава превозни средства и беше направил различни дизайни с интересни коли, които в момента, нали, не съществуват, но ако във виртуалния свят, където няма ограничения с физическата действителност, той може да създаде превозни средства, коли, мотори, летящи каляски и всичко друго, което въображението ни може да роди, и те станат достатъчно разпознаваеми, и това също е една така пътека към успех. Тоест, това означава, че всъщност и известните личности, така наречените opinion maker, имат място в метавселената също така, като маркетингов инструмент. Точно така. Не само те, нали, използвайки като лост славата, която притежават, но има отворен пазар и за така нови артисти, които да навлязат и да създадат нещо. И колаборациите, всеобщия интерес на интернет, тъй като, нали, по-младото поколение е доста ясно изразява какво харесва или какво не. И това не винаги може да го обясним, защо една котка с зад, която има дъга, може да бъде толкова известна. Но ето. Добре. Да поговорим малко за вашата компания. Всъщност, вие имате няколко компании, Immersive Access и Virtual Space, но преди известно време представихте проекта за образованието именно с добавена и виртуална реалност. Какъв е интересът към подобни пособия? И много съм щастлив да споделя, че има интерес и кариерата ми така дава щастието да срещам съвременно мислещи, проактивни, страхотни учители, които са готови да извършват допълнителните усилия, просто за да дадат на учениците си най-доброто, което пазара има да предложи. И много пъти сме влизали в дискусия за ролята на технологиите за пространствена визуализация и как те не трябва да бъдат самоцел. Съответно, никога не изхождаме от идеята, нека покажем нещо в виртуална реалност, просто защото можеме, или да има добавена реалност, защото вече добавената реалност е достъпна за всяко мобилно устройство. Винаги има такава една добавена стойност от изживяванията, която трябва да съществува. Конкретно с ImmerseFX създадохме атлас на хистологичните проби, което беше учебно помагало за студенти по медицина и се наблюдаваше триизмерен орган от човешкото тяло, който интерактивно може да се разтвори за хоризонтален или вертикален срез в зависимост от пробата на тъкан, която е взета. И съответно има позиционирани от вътрешната страна тези проби, снимани с електронен микроскоп, така че използвайки този атлас, те да могат да придобият представа от къде е взета една проба, как изглежда на електронния микроскоп и съответно с тази пространствена визуализация да се ангажират повече сетива за ориентация, по-интересно и интерактивно да бъде, и, нали, това да спомогне за по-бързо запомняне на учебното съдържание и по-добри резултати за студентите, тъй като по-настоящем, използвайки един учебник за една тема, втори учебник за друга тема, всичко написано с тексти, нали, допълнено с снимки, не винаги е достатъчно за пространствената триизмерна представа. И човек трябва така за момент, нали, да положи усилие всичкото, което е придобил като информация, да си го представи и да го сглоби. Добавената реалност помага, че всичко се намира на едно място и е много интерактивно и по-бързо. Съответно, намира приложение също в научните сфери, STEM експерименти, където причинно-следствената връзка между елементи и действието на потребителя може да се
Игровизира дори, съответно ние може да контролираме времето около нас, да виждаме виртуални облаци, да контролираме тяхното насищане с вода, да добавяме вятър, за да ги движиме наляво и надясно, да създаваме гръмотевици, и това е много интересно за различни възрасти. Предстои повече колаборации да просъществуват между учебни заведения и създатели на съдържание. Съответно се надяваме да придобиеме по обширна представа как тези технологии наистина въздействат на човешката психика и доколко е интересно да се използват. Виртуалната реалност е известен факт, че помага при лекуване на различни фобии, съответно страх от високо, страх от затворени пространства, дори аракнофобията, страх от паяци, може да бъдат третирани и има доказателства, че с различни степени на взаимодействие с виртуално съдържание, тези неща всъщност в човешката психика могат да бъдат облекчени дори и излекувани. Съответно, това е едно ново поле на психологията и поведенческите модели и приложна психология, които могат да се проучват и разследват. Разговарял съм с специалисти по приложна психология, които казват, че самата възможност да се експериментира със съдържанието и да се създават ситуации и следствия, които нали, иначе би било невъзможно, е много интересна и ценна за потребителите. Да. Съответно, да, виртуални експлозии вместо истински експлозии, нека бъдат добавена стойност за ума ни. Много интересно звучи всичко това наистина. Да ви върна обаче към тези дигитални помагала с добавена реалност. Разкажете повече като бизнес модел как всъщност ги осъществявате. Предполагам, че в времена, в които сме принудени повече да се обучаваме онлайн, със сигурност те се радват на по-високо търсене, макар че, разбира се, живия контакт не може да бъде заменен, но има ли засилено търсене? Вие как го маркетирате? Сключвате ли договори с авторите на съдържание? Как става въобще целият бизнес процес? Ами да, разбира се, компанията Virtual Space създава софтуерни решения за самата визуализация. Съответно, ние сме ориентирани към веб страници и веб базирани решения най-често, тъй като са най-бързи за приложение, най-широко обширни като съвместимост с устройства и именно с различни търговци, било то на онлайн продукти, които се достигат от интернет страница, било то на физически артикули, които са надградени с един дигитален слой. По този начин постигаме колаборация и съдействие, спомагаме за създаването на съдържание и съответно всичкото това е услугата софтуер като абонамент, софтуер като услуга. Много усилен интерес има от корпоративни клиенти за дигитализация на обучение. Както вие казахте, че физическият контакт не може да бъде заменен. Предизвикателствата на последните години, затварянето на граници, нали, ограниченията за пътуване създадоха всъщност една необходимост тясно специализирани инженери в някои ниши при създаването, например, на нов продукт, който е по-сложен, за да могат да изнесат корпоративното обучение на този продукт на други инженери, които се очаква да го поддържат като нали, ремонтна дейност или просто като търговска дейност. Всеки, който трябва да бъде запознат с този продукт, ние създаваме виртуални реплики, които са в едно ниво, което да е такава среда за употреба на това устройство и с помощта на джойстиците един човек може да получи обучение да извърши някакви манипулации върху самото устройство, да го управлява в дадени задачи и това нещо да се случва с присъствието на този ментор. Съответно, независимо от факта, че двама души могат да са на различни места физически, те могат да присъстват заедно в едно виртуално ниво и да взаимодействат с една холограма. И това са вече нали, по-сложни разработки от големи компании, които имат авторски права върху всичката интелектуална собственост на тези проекти. И там също нали, се борави и с по-интересни бюджети, които позволяват повече функционалност да бъде заложена в самото изживяване. В ролята на авторите и сферата на образованието, там бизнес модела е различен, тъй като създатели на тези изживявания не са голяма корпорация, най-често е един единичен учител, който има волята и желанието да направи нещо за своите ученици, което много често е обвързано с конкретен урок или конкретна тема, може дори да бъде съобразено с интересите на неговите ученици и какво харесват повече. И там проектите са
нали, са съвсем различен вид бюджетиране. Като все още търсиме най-доброто решение, за да стигнат наши технологични решения до класната стая. Много често такива преподаватели, които са по-находчиви, използват безплатни демота на повечето продукти, тъй като, нали, голяма част, даже огромна част от пазара използва едно такова, една тенденция да дава продуктите си безплатно до конкретни ограничения за размер, което в повечето случаи покрива един урок. Съответно, ако аз искам да създам изживяване с добавена реалност и да покажа на учениците си няколко триизмерни предмета, аз бих могъл да го направя безплатно. Разбрах. Това е нещо, което, да, прави интернет едно страхотно място, тъй като тази демокрация, продуктите да бъдат наистина налични за всички и по-сериозни и големи играчи, които имат средствата, си постигат своите цели, но същевременно е свободно и за по-малки играчи, които също имат, нали, така, дори да бъдат хуманитарни цели за добавена стойност за обществото. За всеки има начин да постигне това, което иска. Съответно, но друг просто да завърша, последно като модел за монетизация са си физическите носители, които от страницата на учебно помагало може да се получи този слой добавена реалност, и вече в повечето книжарници в София, поне съм разглеждал, има повече от едно издателство, което предоставя такъв тип книжки. Да, ами да, ние преди години започнахме с подобни картички, след това по книгите, по страниците на книгите. Добре, може би накрая на нашия разговор само да ни кажете как според вас ще се развие тази технология в следващите години, средносрочен план. В средносрочен план наистина очаквам да стане неразделна част от дигитализацията на културно наследство и, както коментирахме, да ни помага да прескачаме физически бариери и граници между различни нации по дигитален път, от интернет да достигаме до едно и също съдържание на различни езици. Съответно, визуализацията на културно наследство, взаимодействието с него, мисля, че до голяма степен ще засегне платформите за онлайн търговия, тъй като информираното решение за потребителя, самата игровизация на пазарското изживяване би спомогнала, нали, да се засили клиентския интерес. Очаквам дори в един момент някои марки и брандове да предоставят безплатни NFT носители за всеки купил физическа стока, така че да стимулират човек, който закупува техен физически продукт, да може да го покаже и в метавселената, и така да продават едновременно на физически и дигиталния пазар, просто за да могат да засилват своя бранд и да присъстват. Мисля, че ще навлезе по-дълбоко в образованието, като лично се надявам да има повече колаборации между университетите, които обучават артисти за моделиране на триизмерно съдържание, и очакванията на образователната система, така че в учебния процес на едната група да се създаде съдържанието за учебния процес на другата група, и по този начин да има като финансиране от обществото, самото общество, което съществува, да създаде съдържанието за себе си и за бъдещето си. А възможно ли да ни помогне и в здравеопазването? Здравеопазването, да. Като конкретно мога да дам, да продължа примера с нашия учебен атлас за хистология, който създадохме. Потенциално бъдещо развитие би било да се създаде инструмент за дигитализация на ядрено-магнитен резонанс и различните разчети от тази машина. Съответно, тя, нали, филира един човек, създава многобройни слоеве на снимката. И с помощта на изкуствен интелект и обучение на машини, machine learning, бихме могли да наблюдаваме науката за клетките, тъй като, нали, хистологията ни изучаваме в един идеален вариант, идеален сценарий, как би изглеждала една здрава клетка. Това е хистологията. Но патологията вече наблюдава измененията в клетките, откъдето се зараждат и всички болести. Съответно, като знаем как изглежда клетката, когато е здрава, и може да я наблюдаваме, когато е болна, с достатъчно голям обем от данни, ние бихме могли да създадем инструменти за спомагане с предричане на заболявания. Един вид да могат докторите да се допитват и до алгоритми, които да им казват по наблюдение и статистика от хиляди данни, сверявания, сравнения и така нататък. Може би тези изменения съответстват на този вид заболяване, и това може наистина да бъде много ценен и полезен инструмент към медицината, тъй като са нови полета на разработка, пък
Аз съм един скромен Project Marin Jay. Не мога да кажа, че наистина гарантирано предстои, но е приятно да си мислиме и в тези насоки. Да, ами добре, благодаря много. Мисля, че това е един така много добър завършек на нашия разговор. Венцислав Луканов, основател на Virtual Space. Благодаря ви, за мен беше чест да разговаряме и желая всичко най-добро на Bloomberg TV. Благодаря ви за тази възможност. Ето, че дойде краят и на срещата ни днес, но може да ни гледате отново и утре, точно по същото време, в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава може да следите всичко ново, което се случва в технологичния свят, на страницата ни във Facebook, както и в InvestorBG и на Bloomberg TV BG. Останете с програмата на Bloomberg TV България.